Представете си място, където сутрините започват с песента на птиците. Въздухът ухае на гора, а летният ден носи прохлада, спокойствие и истинска почивка. Това е Ханче Блаза, вашето кътче за отдих в сърцето на Балкана, само на минути от красивият възрожденски град Елена. Тази година ви посрещаме с напълно реновирани стаи, създадени за уют и комфорт, чисто нови, модерно оборудвани кухни, които ще направят престоя ви още по-приятен. Забравете за шума, задръстванията и напрежението. Позволете си да се събудите с изглед към зеленината на Балкана, да изпиете сутрешното си кафе на чист въздух и да се насладите на тишината, която само природата може да подари. Докато децата играят и се забавляват в басейна, вие може да се отпуснете и да съберете сили и да прекарате безценни мигове с семейството и приятелите си. Вечерите тук са прохладни, изпълнени с уют и спокойствие, а звездното небе над Балкана прави всяка почивка по-специална. Независимо дали търсите романтичен уикенд, семейна ваканция или просто няколко дни далеч от ежедневието, Ханче Блаза е мястото, където ще създадете спомени, които ще останат с вас задълго. Добре дошли в Ханче Блаза, място на прохлада, уют и красотата на Балкана, край град Елена. Очакваме ви!